Много важно за живота. Не най-важното, най-важното е семейство, но след семейство футбол. Тайните за успешна спортна кариера. Винаги трябва да даваш всичко възможно на себе си, на всяка тренировка, на всеки мяч, всеки ден. И това не е само за футбола, него и на живота си. Имате ли някакъв ритуал, който спазвате преди матч? Имам. Всеки път първо лева чорапа, десна чорапа, лева обувка, десна обувка, лева ръкавица, десна ръкавица. Добре. Вие сега се състезавате за Локомотив Пловдив. Как се чувствате там? Каква е обстановката? Много добре се чувствам, много добър отбор има. Поздрав и препоръки за вратарите по случай деня на вратаря от вас. Ако иска някой да е вратар, трябва да е много луд човек. Нормален човек не може да е вратар. И това, имаш ли себе си или нямаш? Ако го имаш, стани вратар, ако го нямаш, отивай там и вкарай гол.